Вие сте с рубриката на Рацио «Няма глупави въпроси». Това е мястото, където можете свободно да зададете въпросите, които ви вълнуват, а ние се ангажираме да намерим най-подходящия човек, който да отговори. Ще отговорим на въпроса: защо все още не караме летящи коли? Той идва от Петя. За да изясним това, ще се обърнем към Бойко Неов, молекулярен биолог с обширни познания в сферата на невронауките, химията, физиката и други. Според дефиницията какво точно разбираме под летящ автомобил, може да се спори кога е бил създаден първият. Но със сигурност това е станало не по-късно от 1948 година. От тогава до ден днешен са били създадени много прототипи, които успешно са полетели. И все пак няма масово разпространени летящи автомобили. Защо? Ако сравним един самолет и един автомобил с сходен размер, да кажем 4-5 местни, ще видим, че дори при това положение самолета има доста неща, които колата няма. Със сигурност има крила със съответните движещи се повърхности по крилете, като например елерони, които пък върват с електромеханична или хидравлична система. Имаме хоризонтален и вертикален стабилизатор или опашка и други различни уреди, като например тръби на пито за измерване на въздушната скорост и така нататък. Съвременните леки автомобили също имат неща, които един самолет с сходен размер няма. Например, добро окачване, големи гуми, ABS спирачки. Когато добавим всички тези неща на едно място, това дава и към теглото, и към цената. Така че като резултат получаваме нещо, което не е нито твърде добър самолет, нито твърде добра кола. А в същото време не е и много евтин. Отделно, замислете се като знаете какви шофьори има навън. Дали искате да ги видите да се движат в 3 измерения вместо в 2? Като цяло, това е. Нямаме летящи коли, тъй като за това, което те биха ни предложили, просто няма търсене. Не и на тази цена. Чао! Епизодът се осъществява с подкрепата на OntoText, българска компания, която създава иновации в областта на семантичните технологии, свързани данни анализ на текст, машинно обучение и изкуствен интелект. OntoText подкрепя Рацио, защото целим да опростяваме сложното, точно както те превръщат сложни технологии в работещи, прагматични решения. Научете повече за тях на ontotext.com. Изпращайте ни без притеснение въпросите си по някой от следните начини. В онлайн формата от линка в описанието. Като аудио или видеозаписи на лично съобщение на страницата ни във Facebook racio.bg. Или на имейл info@racio.bg. Ако харесвате това, което правим, абонирайте се за канала ни в YouTube. Можете и да ни подкрепите в платформата Patreon. И не забравяйте, няма глупави въпроси.